махни го тук. И речко, става съм знак, като ще гледате, днеска сме с... Крипърта в телефона. 37? Бързо, полицай. Полицай, кои са? Ето, тук. Добре. Чакай да някой да влезе от терористите. Бързо тук. И играем стендоп. Стендов. Дов. Бързо. Що чакам на спална? Къде си? Аз искам да спана. Отзаде си. А ти къде си? Ела. Чакай. Има да не ме убият. Няма. Отзаде И си. Да. За тебе съм. Това ти ли си? Да. И сега с Кипър 307 мислиме да ги убиеме. Да ги разцепим. Ай, идвай. Ще те напреха 3 бързи кила. Гледай го. 4. Въй, баш. И ме уби. И мен ме убиха. Бачич хората. Нали? Въй! Това оръжие, синято. Кой? Дай ли ми? Аз радя емката, аз съм вътре. Вътре са. Вътре в нашата база са. Ти насипя. Аз взимам емката и бегам. Ти нямаш емката. Абе, това! Мини автомат. Автомат. Ти къде си? На тяхната. Това тяхната ли? Да. Мале, бягай! Да Ето бягам. ма, здрасти. Къде? Ето ма, С зад емка. Къде си се? Ето тук. Пред тебе. За тебе! Там, ето го! Ела! Слизай тук, слизай. Къде? Ето Къде пред си? една врата, ето има една врата. Къде? Ето, тук. Fuck you! Ето ма, с синьото. Да, бе, да. Бързо. Къде? Ето тук. Това тяхната ли? Да, бързо, идвай. Те, няма ли така да Чакай, на... няма са да се чакай. Бързо, горе. Няма да но да се... Къде си ти? На тераста? Това, къде си, бе? На терасата, на последния етаж. На Здрасти. Това ти ли си? Да, айде. Аре. Чакай. Ти отиди долу, бе! Горе, ама... Тук имаше един така, че бързо заставаме и тук, че някакъв терорист ще дойде. Къде си ти? Е така. Къде ни те виждам? Убиха ма. Ох, майко! Не можеш, виждам го. Емка има. Това от който. Изчакай ма, идвам. На тяхната база ли? Да. Виждам те. Има някакъв на... Не терористската база, има терорист. Къде? На терористската база. Коя? Вой, да, аз го... Его. Има и някакъв на втория етаж, който ще го убия, да знаеш. Те мен ме убиха. Его. Да. Ето, нали? Аз съм сега тук. Виж. Да, идвай към тяхната. Аре. Ето, аз съм на тяхната. Убих го. Къде си ти? На кой етаж? На тяхната. Ма, кой етаж? Последния. Кой? Укрит, къде си ти? На тяхната база най-отгоре. Аз съм ги цепям. там. На тяхната база? Да, Его. Ема. Къде си? Аз това съм аз. Си на коя база си? Отдолу си? Терорист! Убима. Ти на нашата ли си? Не. Има ли отдолу си? Убиха му. Ето го. Това, нали? Да. Аз ще чакам на нашата. Каква? Вътре ли се стана? Пред тебе съм. За тебе. Да, и ме убиха. Отмъщението е моето. И ти ги уби. Аз го цепна. Аз съм много слаб да ми господа на тази игра, но... Ето тук. Давай на жълчите. На? На жълчите. Чакай Ела. там. Аре, че ме стрелят. Ето ма, идвам. И убили го? Да. Сега, виж ме кмеле. Като кашон съм прибам. Ето това си, нали? Убиха ме. Мале. Край. Няма да играя тази игра. Що? Може малко да ми сипи студена вода и до тук. Ще ми стана гучило. Много. Ето тук само една пътка. Стигай си. Мен да ми малко. Мен да ми малко. Вой, къде си? Аз съм с много гачи адския пистолет. Много силен пистолет съм аз. Да, и съм на втора етаж на нашата база. И има някакъв терорист. Дед го уби. Дед почти го уби. На нашата база има терорист от най-отгоре. Вой, как се бъгна камък и няма камък. На нашата база най-отгоре има терорист. Това вашата база ли? Това Нашата? Не, това е червената. Нашата е синя. къде е тя? На другата страна.
Това нищо не ми говори. Ето та. Къде? Това не ли си те там? Къде не? Факти? Защо ме разтига? Тук някакъв има. На нашата база и... Его, да, горе. Да, аз ще го убия. Къде сте? Човек, един го стрелям 1 милион пъти. Къде си ти? Един го стрелям 1 милион. Мале, тук са петима станаха. 25 да. Мале, бега. Това ти ли си? Аз го чекам. Това ти ли си? А? С пистолет? Не, Къде си ти? на нашата база отзаде. Кълчево. Fuck you, bitch, man! Fuck you! Ама нашите ме един отгоре и отдолу двама. Ще им дойда. Аз те виждам. Къде съм? Къде си ти? Аз съм вътре. Къде вътре? Ната! На кой етаж? Идва някакъв телевизор. Убиха ли те? Ето, виждам те. Дами и господа, викам, идва някакъв телевизор. Телевизор. Това ти ли си? Да, вместо терорист, викам, идва някакъв телевизор. Идва някакъв телевизор. Ма то не сте мамо, идва някакъв. Мамо ли казах? Сори. Аре на първи, аре на втория да се видиме. Да, някакъв изгледа това. Уау, това е безсмъртен. Един го стрелям 1 милион часа. Ей, са той е убит. Идва някакъв телевизор. Телевизор. Телевизор е на баба ти фърчил. Не, да буквално, наистина идва някакъв телевизор. Фака ю, пич, мамо. Телевизор. Гледай сега как се скача. Той като ми направи шпагат. Нямам патрони. Виж. Дам. Аз имам. Аре, направо ти дам. Аз ще дам пистолет. Аз ще дам пистолет. Аре. На втория етаж, ела. На коя база? На синята. Ама аз съм точно на синята. На втория етаж. Ма как се прави? Ама искам онова синята. Аре бе, искам пистолет. Искам да ми дадеш и аз ще ти дам. Не може да се дава. Патаю бе. Патаю. Аз ще тепа с снайпер, аз съм за тебе с снайпер. Ама аз не знам как да... Това ти ли? Това ти ли си бе? Влезе ли вътре? Не. Убиха ли то? Не. Къде си ти? Това ти ли си? Ще уби. Ма искам. Не, че не мога, ама искам. Отдолу линк в описанието има към играта. терорист. Кой? Вимо. Имен? Искам само да го питам нещо и ще се върна с пълно. Това ти ли си? Да. Да, ти с зелен пистолет. Не, черен. И ме убиха. Видя ли? Добре. Това ще у мене. Аз съм знака 22 рътя. Това е. Аз почвам да снимам. Това ти си? Аз почвам да снимам. Аз съм кръпър 307 и до